Днес под прицел е новото цвете в букета на Holding Group. Разбира се, стилна и чаровна Гергана Кирова. Здравей, Гери! Здравейте! В какви сфери е твоят предишен професионален път и какво полезно като опит ти е дал? Моят предишен професионален опит е в доста разнородни сфери. Сферата на корабния мениджмънт, застраховане, наука и образование, култура и изкуство, което ми дава изключителната възможност да комуникирам лесно с хора, да създавам лесно контакти. Защо и как се насочи към недвижимите имоти? Имаш ли предишен опит и досег в тази тема? Насочих се към недвижимите имоти, тъй като тази сфера предлага възможност за свобода на личностно развитие. Нямам предишен опит в сферата. Моя приятелка Геновева Митева ми каза, че сформира екип и ме покани да участвам в него, за което съм и благодарна. Защо избрах Holding Group? Стабилна и просперираща компания, която ми предоставя възможност за реализация. Какви според теб са конкурентните предимства на компанията? Амбициозен, енергичен екип от професионалисти, които целят позиционирането на компанията на едно от челните места в бранша. Как усещаш екипа? Усещам, че с този екип можем да стигнем далеч и ще успеем. Представи си, че си режисьор. Как ще представиш образа на успешна дама брокер на недвижими имоти? Лъчезарна, стилна, уверена в себе си дама, която успява да създаде усещане за лоялност от клиента, като умее